знаете, е добре познато, но за широката публика, уви, остава неизвестен. Има много дълбоки причини за това. Мирчо Качулев се появява на небосклона на българското изкуство в началото на 20-те години с една изложба, която той прави, единствена самостоятелна изложба, която той прави в Ямболското офицерско събрание. Той е родом от Ямбол, от известен ямболски род, и започва много рано да рисува. Първа изложба всъщност е плод на неговите все още ученически опити да прави изкуство. И независимо, че това е първият му опит, в момента, в който Гео Милев посещава града и посещава тази изложба, той възкликва: «О, как така, аз не познавам този голям български модернист!» Това е по спомените на Кирил Кръстев, между другото, братовчет на Мирчо Качулев. Двамата заедно, още като ученици, започват не само да разлистват и страниците на списания Везни, но и списания Бурята, Дер Штурм, разбира се, и други авангардни списания, които ги открехват за това, що е то модерно, ново изкуство. Мирчо Качулев, благодарение на тази своя първа среща с Гео Милев, всъщност успява да продължи и да работи именно в посока на новите модерни тенденции в изкуството. За разлика от мнозина български художници от този период, ще спомена един, Иван Милев, например, той остава в страни от темата народното, от тенденциите народното и много бързо се справя някак с отгласите от символизма. Така се появяват едни картини като тази, която може да бъде видяна тук. През 1924 година, по препоръка на Гео Милев, именно Мирчо Качулев е един от тримата представители на българското изкуство, участници в известната зенитистка белградска изложба, организирана от Любомир Мицич, събрат по перо, но и събрат по дух, по настроение, по желание да се търсят нови пътища в изкуството на Гео Милев, на Вълден. Тази първа уникална, модерна изложба остава и единствена, за съжаление. Но на нея, наред с участници от Балканите, какъвто и Мирчо Качулев, присъстват имена като Ел Лисицки, Архипенко, Глес, Махолинаги. Т.е. това е цвета на европейския модернизъм. И нашият Мирчо Качулев, заедно с Ана Балсамаджиева, една много интересна българска скулптурка, и Иван Бояджиев, по това време студент по архитектура в Германия, те тримата представят българското модерно изкуство. И пак казвам, това не е случайно. Според мен това, което виждаме в тази изложба, тези две картини, едната, за съжаление, не знаем как се нарича, затова и си остава без наименование, а другата с наименование Разпад на слънце, тези две картини наистина доказват, че Мирчо Качулев е един от най-ярките представители на българския модернизъм от началото на 20-те години.